Здраво, колеги! Аз съм Делян Лилов, извършен директор на Musala Soft. Клиентите, с кои ние работиме, са мултинационални компании, како IBM, VMware, Deutsche Telekom, Commerzbank и други доста познати имения. Работата с овакви организации е въодушевувачка, но в исто време и доста отговорна. Трябва постоянно да сме на светско, па и над това ниво, за да се издигнеме над конкуренцията. Затова ние, ръководителите в Musala, постоянно ги следяме водечките тенденции в IT индустрията и регулярно дискутираме между себе на оваа тема. Оваа година, въодушевени от впечатливият поръст и достигнуванията на нашия център за развой, в Македония решихме да се состанеме тук, в Скопје. Придружени се и заедно да дискутираме за най-новите тенденции и како ние ги реализираме в конкретни проекти на нашата компания. The working language of the conference will be English. Don't miss the opportunity to join 7 discussion panels of Musala Soft Leaders and talk directly to them. We will be covering both bleeding edge areas such as cloud integration, API economy and microservices, augmented intelligence, big data and analytics, Internet of Things and Industry 4.0, together with the latest news in enterprise software development in Java, front-end and software test automation, including DevOps. I myself will be there giving the opening speech. Together with my colleagues from Musala Soft Leadership Team, we are expecting you.